Паряме в пет и служи и хвана. Екстра сте. Чук. 300 кила. Здравейте хора, намираме се на Панчарело. Сега отиваме на платеното. Сега за първи път тази година ще пускат пастърви. Така че който гледа канала ще може да се възползва от информацията. Т.е. от прясната информация. Ние получихме информацията от собственика, понеже тук ще правим състезание Яре Къп с клатушки. След малко Танер от Fishing Zone ще ни обясни повече за състезанието, защото аз не съм наясно. Не съм от състезателите, аз си ловя просто за удоволствие. Но пък ще бъде супер интересно, ще участват доста познати лица, така че ще е много интересно да го видим. Сега ще проверим дали пастървите кълват още с пускането. В момента чакаме камиона да ги докара и ги почвам. Ей, кучи, кучи, кучи. Ей, гъпи. Иначе времето е бетон. Със сигурност няма да има никой на гьола. Сега поне ще си тествам якито дали е водоустойчиво. За момент да се справя добре на водния стълб, ама ще видим след малко какво ще се случи. Ето ги правилата на водоема. Сега ще се разберем и какви са правилата на състезанието. Така че ще се радвам да дойдете да го видите. Опа, ето го хищника, който пази. Бубице! Спокойно, бубице. Все още гьолчето се пълни, изцяло е реновирано и е изпразнено до дъно. Имало някакви огромни пастърви и щуки по 3-4 кила, които са останали от минали години и не са успели да бъдат хванани. Някакви хитруши. Но всичко е изчистено отдолу и сега го чакат да се напълни наново. И всеки момент трябва да дойде камиона с пастървите. Така като гледам с този дъжд и следващите дни го дават яко дъжд, така че ще успее да се напълни със сигурност. Здрасти! За колко време ще се напълни според теб? Другата седмица. Другата седмица ще е пълно. Намерихте ли големи щуки? Имаше. Колко? И то много. Колко? 7-8 килограма щуки имаше. Верно ли? А те са къде са? Всичко са изпродай да се изкара. Ага. И другата седмица ще се зарежда нова риба. Ама щука ще има ли? Щука, бяла риба, шарансум, всичко. Да. А сега някакви пастърви имаш ли? Моля? Някакви пастърви има ли тук? Няма, от другата седмица. Чакам още малко да вдигне нивото и... Да. И ще има. Иначе сомове има. И тук даже изкараме два сома. Един е 10-14 кила, а другия още по-голям. Верно ли? И там в садките са. Ага. А, те още са в садките? Да. Бат Миленко, ти с янец ли стана? Twitch Fishing! Как си? Коста? Сега ще ви обясним всичко за състезанието. С нас е и националният шампион по спининг на пастърва. Петър Лак състезавал се и с някои от световните звезди, дори е бил някой от тях. Той ще ни разкаже повече за състезанието, как ще протече, какво точно ще се случи. Тук е и Бат Миленко, може да видите канала му тук и да се абонирате и за неговия канал. Екстра сте. Чук! Пепи, ти ще ни обясниш нещо за състезанията. Това е първото порода, което правим в България, Area Fishing. Още сме доста нови, правилата са ни малко пригодени като за бързи състезатели. Да, ти си участвал в много състезания. Аз съм участвал в много, но предимно републикански, европейски и световни турнири, които се провеждат на реки. В езеро съм играл само един път по случайност. И не толкова случайно, мисля, го спечелих, но сега се надяваме тук да се получи също едно добро състезание. Всеки момент очакваме рибите, които ще бъдат пуснати тук зад нас. Това ще е първото зарибяване. Очаквам още едно преди самия ивент. Правилата съм ги написал в групата, който е имал някакви въпроси, ми ги уточнили, но се надявам всичко да бъде ясно и да се получи едно добро състезание. Да, ние ще сложим линк долу към правилата. А, има ли място за други участници или вече всичко е фул? Ами, за наша радост, точно за една седмица се напълни целият списък, като имаме дори записани резерви, има и някои, които не успяха да стигнат до записването.
Някой от тях дори съм писал съди, все пак да участват в това нещо. За следващия път може би ще търсим и друг бряг, по-голям терен, да, за да направим повече. Тоест може да дойдете да гледате кога. На 7 декември ивента стартира в 9, но желателно е участниците да се явят в 8. Да. За да може всичко да бъде обяснено с подробности, ако някой не е разбрал, да видят трасето, да разгледат. Подробно съветвам всеки да се запознае с правилата. Линк ще намерите под видеото, предполагам, Мишо ще го сложи. Това, което ще се случи сега тук, е първичното зарибяване. Днес е 22-ри. Днес е 22-ри. Един или два дни преди самия ивент на 7 декември ще бъдат пуснати още 200 кг пъстърва в водоема, което ще осигури безпроблемно провеждане на състезанието с много риби. Едно е да се ловят риби, едно е да се спечели състезанието с 2-3 риби, така че сме направили всичко възможно, благодарение на хората от Панчарево, от платения водоем, които така проявиха инициатива и застанаха заедно с нас, за да организираме този ивент. Надявам се да бъде така интересен и поучителен за много от вас. Всички, които имат интерес и искат да видят как се лови риба по този начин, са добре дошли като зрители. Няма да има ограничения за това да гледате, така че няма проблеми. То сигурно ще има и какво да научите, защото тук са един от най-добрите спинингисти на пъстърва в България, така че ще има доста какво да се научи и какво да се види от професионалисти, защото ние сме любители, пък вече с професионалните състезатели има какви пинизи да научите. Примерно Доем Пепи, като отиде на водоем, който е с американски пъстърви, другите ловят по 2-3, той лови по 12-13. Може да издаде някоя тайна. Ами, за по-голяма радост на състезателите, аз ще съм съдя този път, но няма никакъв проблем. Имате шанс, пичове! Няма никакъв проблем по време на маншовете, когато другите състезатели ловят, който има някакви въпроси, защо сега слагат еди класи при мамка, защо хвърля така, ако мога да отговоря на въпросите, с радост бих помогнал на всеки, който се интересува. Миленко, ти ще участваш ли, брат? Аз съм с камерата и с фотоапарата. За спомен. Да, може да се абонирате за канала на Миленко, ако не сте го гледали. Ти ще правиш клип в канала. Да. Значи ще има два клипа, един в моя, един в негови. И моята гледна точка на нещата и неговата, така че абонирайте се. Ето тук ще оставя линк към неговия канал, както и долу в описанието. В следващото видео, непосредствено преди ивента, пак ще ви покажем зарибяването. Да са сигурни всички, че има риби в водоема и колко риба е пусната. И се надявам да останете доволни от този ивент. Ако всичко мине добре и участниците проявят желание да направим още един такъв ивент, с удоволствие пак ще го направим, ще го повторим, може би цяла лига до година. Но нека да видим как ще протече този на първо време. Добре, мен ми е интересно какви ще са наградите, защото това е интересно. Какво ще спечели примерно на първо място, какво ще се спечели? Всеки участник ще получи пакет подаръци от Fishing Zone и пакет силикони от Пепи Лаков. Като от първо до трето място наградния фонд ще бъде със стойност от порядъка на 7-800 лева, може би и повече. Най-голямата награда 700 ще бъде... лева в такъв. Да, най-голямата награда ще бъде ерия варица за риболов на точно такъв тип водоем, на точно такива риби. Като наградите ще ги обявим допълнително в групата на самия ивент. Тъй, Мишка. Ми добре, сега очакваме да дойдат пъстървите и да ги понабудем малко, да затрудним участниците. Ама те тия така или иначе до тогава може би ще се изловят. Чакаме нови 200 кг. Тъй ще дойдем на изсипването и на новите, предполагам. И ще ви ги покажем точно преди да се стартира състезанието. Тези риби, които ще бъдат зарибени сега, реално няма да се изловят, защото самия водоем ще работи само две съботи и недели и през седмицата няма да работи. Да, той сега са пълни. Да. На 7-ми фактически ще ловим риби от две зарибявания. То ще, на състезанието ще има 400 кг.
То ще има пръчки, ще има пръчки, ще има такъми, които всеки може да види, всеки може да пробва и да, да пита съответно за тях. Да, това, което ще е полезно за тези, които ще дойдат да гледат. Съответно имаме уверение от страна на производителя на блесните Яре от Япония, че ще има подаръци осигурени от тях. Ивента се казва Яре Къп. Така че ще има още допълнително изненади и награди от тях, освен тези, които ние ще раздадем. Супер, значи ще има доста награди. Приключихме с обяснителната част, рибите дойдоха, хора. За първи път ще виждам как се изсипват риби в водоем от камион. Пастърва, значи 4-5 кепа в лодката, останалото във водата. Аз после искам да си закупя пастърва, жива. Оле-ле. На гъст. О, малайко. Няма риба тук. Чучко, Боби. Едри ли са, Пепи? Проверявам дали са активни. Дали какво въпне, бе? След половин час, един може. След един час ли? Да. Тие не трябва да се хранени, айде. Не трябва да се твичва, моето момче. Не трябва. Това не е твич пауза. Сейф и сейф. Чучко, бъде, спърни да ви капата там. Да, между да бръсна, трябва да се спазвам в пълзин да я вземем, че оне ден с часах, друга няма. Верно ли е? Не е сигурно, че има. Съсед, няма, аз се взем. Аз знаеш, никакъв стол му казвай да вземе зелена, не му казвам никога друга. Да го претърсвам. Червено е отръпската много. Тук е червено, гоната много таки червени кончета, перца някакви. Оп, първото почупа. Е, може съм боснал риба, 300 кг. Боснал си е по главата, бе. Оп. Не, ти беше кала, не? При такъв дълъг път... Не бе, два пъти ми почукал. Еса. Ще те вземе. Не бе, почуква. Оп, еса пак. Калвана ли беше това? Не бе, бутам ги. Я виж, Пепи, следва ли нещо? Няма ти влакното пред рибите. Нали? И аз така си мисля. А, не. Да. През нея мина. Аз съм седенично, без контра. Е, там. Тя направи още едно кръгче ли? Не, то влакното се блокира даже. Да не я загубиме преди състезанието, викаш. Тя тази блесна е точно за това време, това тя само в дъжда работи. Кача ли? Ай. Да, дръж да не я изпусти. Уж зашеметени, уж такова, ние не можахме да фанеме, а Пепи служи и хвана за устата. Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Дай сега на непрофесионалистите, след като видяха, че рибите са активни. Да, а тая от малките човек. Да, верно хвана, бе. 20 минути след това. Готово. Видяхме, че са активни и сега вече, ако не фанеме, знаеме, че проблема си е в нас. Какво правиш е така? И изчакаш леко, бе. И то на потъването я взима ли? Да, тя на подкачването я вижда. Тръгва към нея и на потъването я поема. Да. Много рядко ще я вземе на Twitch, но понякога взима и на самия Twitch. Това е много готино, което е. Не, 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 не,
Да. Стъклото на плетеното ще усеща всичко. И това кое е наклон. Знаеш ли защо се изстреля? Защото се гонят за територия вече. Айде, значи вече любов има. Активно. Там се гонят за територия, ще почне кълът. Цигарата. Как я ги пи? Пепи хвана втора, ние нещо не успяваме. Това на лекичкото ли е? Да. Я да го видя на какво е. Айде, пробайте си и вие, тази ще ги ловим. Това ли ще ги треп? Сега в момента да, защото е бавна приманка, има витала и... Чай, че следя линията толкова. Това ми взе в момента, в който тръгне да тучвам. Ма хубаво ти взе. Да. И с това на клините я усетих, че беше отдолу на тъжава. Абе, има някаква магия мишка тук, не е за нас. Не е за нас, и аз това виждам. Това е едно от най-удобните места тук близо до София и най-удобно за деца с семейство. Малко повече ще ни разкажат собствениците за самото място и какви са удобствата на него. Здравейте! Да ни кажете някакво думи. Удобно ли е за деца тук? Много е приятно за деца, да. Има голяма поляна, има къде да си играят. В същото време пък големите има къде да ловят риба и да хапат нещо вкусно. Има бирички за големите, което е най-важното. Да, биричките са най-важни. И зоопаркче, мини зоопаркче. Ами да, каквото е останало. Лично аз съм идвал с малкия тук и честно казвам сме си изкарвали страхотно и сме си хващали риба. А един от най-удобните водоеми около София, който може да бъде уикенд дестинация, следобедна дестинация за хора с семейство, които искат за 2-3 часа някъде да разпуснат. Вярвам, че много ще хареса на всички, които решат да го посетят. Отделно удобствата са на лице, има беседки, има маси, има кафета, закрити, открити. Всичко е чудесно, заповядайте. Да се видим на следващото зарибяване и след това на състезанието директно. Ай са отиваме да половим малко риби. Ай и последната риба, с която ще завършим, изчезваме. Рибите се активизираха буквално 30 минути след като ги напусках. Там ще ми взе шкепка на някакъв да изтъпне. Е, там на мрежата. Това е, там може да я дигнеш това. Не искам да я дигнеш, ако се повреди рибата. Аз го подцених, пръвнах се на ръка тази карбонова дръжка. Така, дори за размерите на Миленко тия кепове са много хард. Миленко май не си носил ти панчарески кеп. Само има ли кухата и ще обърнем. Не се. Това беше от нас, заповядайте на състезанието на 7 декември. Панчаревски кеп, да. Да, задължително с такъв. Тренирайте за панчаревския кеп. 8-9 кг.